И сега последната улица е улица Преслав от Чавдар, моста Чавдар към блатото. Сега ще ви покажа колко шахти и тук има, функционални и всякакви и така нататък. Вие си преценете кои са окей, кои не са. Ето, тук има някакво подобие на шахта. Дали ще мине вода, вие си преценете. По краищата няма. Тук има красиви череши. Ето тук има нещо друго като шахта. Вие си преценете. Ето тук още една. Тук по краищата няма никакви шахти. Ето тук си преценете дали ще стане да поеме вода и така нататък. Да, надолу пазим се от колите. Разбира се, тук има пак още една шахта. Много добра. Поема. Сигурно всичките са на най-високото. Ето. Тук няма нищо. Няма нищо. Слизаме надолу, лекичко по лекичко. Ето тук някаква неравност. Как се казва, дупка. Това са такива повърхности. Както казвам, тук с един фондиотен му сложим и го загладим и всичко е окей. Ето тук пред нас дечица това не е парк Ботевград, това е бившия завод Чавдар, но обрасъл както всичко живо от прехода. Така, тук нямаме шахти още, нямаме. Виждате, няма нищо. Нищо няма. Това е улица Преслав, към блатото. Ето тук има една шахта, но тя как е повдигната, сигурно Алиуп ще прави. Ето хоп. Не знам това как ще стигне. Водата до тук, вие си преценете. Но нататък няма. Продължаваме надолу. Ето, тук има зеленка, песнички, от птички чурликат. Сигурно си пеят "Ах, морето" на Тони Димитрова, но кой може да ги разбере. Ето тук надолу няма нищо. Това е по улицата. Говориме, а пък да не говорим отстрани какво е. Така. Ето, няма абсолютно нищо. Птичките пеят, колите си минават, хората са на коли и това е много добре. Тук има една градинка, която не знам дали се поддържа, но щом няма бокуци и ниска растителност, значи е окей. Няма, виждате, още няма. Ходиме, няма, търсиме шахти. Няма нищо, никой не ти казва нищо. Нито ехо, нито нищо. Ето тук паркингче, няма шахти. Ето, няма. Ето тук има нещо като шахта, но май не е шахта. Това е дупка. Това е срам за кмета. Ето. Той е много срамотите са много за кмета, така че от тия къде ги назначава, от тия където им се доверява и така нататък са много. Ето тук има прекрасна градинка, ето я, която има дръвчета, птичките пеят, прохладно е, красиво е, дърветата са хубави, стабилни, няма болни, всичко е здраво, но до кога ли някой ден може да дойдат и да ги резнат и тях и да направят едно казино, за да може това казино да финансира я община, я спорт, Ботевград и така. Ето,
Продължаваме надолу. Или някой от парите на казиното мога да прави цап-царап. Не знам. Те си знаят. Там са документите. Те си знаят какво осчетоводяват, какво подписват и така нататък. Ето го дома, който ще му правят май сега реконструкция ли. Сигурно ще има пак цап-царап и така нататък. Ето няма шахти, няма нищо. Нищо. Значи тези 4 улици, които ви снимах, просто е престъпление. Престъпление. Да, сигурно ще са. Те ще кажат, то сега минава сезона, идва лятото, сушина, сухо време, няма да има дъждове, ще отмине, но след това идва есента. И какво става? Тогава идва мой рожден ден, разбира се, се шегувам. Тогава идват дъждовете. И пак ще е същото. Ето, още един срам за кмета, но не ви казах. Тук с един фондютен е перфектно. Може да се консултира кметчето и там заместник кметчето, така нататък, който е по строителните дейности, да разбере с какъв фондютен да ползва за тия фуги. То не е фугите, а дупките. Но изразявам се просто, защото съм обикновен зидар. Клет зидар, как се казва. Но сега като сета това, като се замисля по-точно, това да си инфлуенсър е било много интересно, бе. Много забавно. Вместо да мавам крачоли горе всека сутрин до Зелин, може да хода и с улиците на Ботевград и да ви показвам нещата. Така ги казвам из града. Тия готините неща. Е така. Или срамотиете на кмета. Как се казва. Ето. Това е, може би за шахт. Тук събира вода. Тук виж. Може 2 кофи тук да събере вода. Ето хубаво паркче. Тук е хубаво паркингче направено. Е там градинката с футболните игрища, с кошчетата. Добре. Но тук надолу няма. Продължаваме. Ето тук е сканирания блок един. Ето там 9-ти блок и той е сканиран. И така, даваме надолу. Но така. Но и знаете, за инфлуенсър си трябва време. Не мисля, че от един зидар могат да научат нещо полезно. Хората, най-вече децата. Но това. Няма време да се занимавам с такива неща. За малките. Ето. Тук е хубаво паркингче направено. Гледай, всичко е перфектно, чисто. Райграса. Добре. Но ние сме излезнали за какво? За шахти. А шахтите са мираж. Улица Преслав. Шахтите са мираж. Това е. По другите поне имаш. Може да са затлачени, да не са затлачени, но имаш. Някакви. Но функцията е нулева. Или както казвам аз, минус втори етаж. Ето тук водата. Тук си наливат хората вода, защото няма чешми, разбира се, в блоковете и в къщите. И така, тук е. Сега отиваме към още малко и сме стигнали. Тук е хубава, прекрасна игрова площадка за децата, които събират и играят пред 10-ти блок. Наистина красиво направено. И ето, тук започваме новия ремонт. Пари, субсидии. Ето ги. Тук почваме вече. До тук няма такова. Няма шахти. Виждате, тук хубавото. Ето тук се събират класиците на севера. Тук въртат всичко, тото, мото и така нататък. Ето и тук вече почваме новия асфалт. Виждате новия асфалт. Ето ги почват шахтите. Виждате горе най-високата част. Долу е най-ниската. А шахтите са сложени. Вие си преценете къде. Сигурно са удобно направени. Да взимат водата. Така, ето. Ето шахти. Тук има така, тук е 1, 2, 3, 4, 5, 6 шахти. Да, тук има шахти. Има шахти, но функцията е нулева. Ето, трябва да се сложат и тук отдолу. Трябва да се сложат отдолу. Но аз не ви казвам, един зидар не може да казва. Така, аз не съм в общината, не може да казва, не може да прави нищо. Така, има други, които се подписват, печелят проекти и така.
Ето тук още две шахти. Ето асфалтирано е, супер. Готин асфалт. Оп, ето тук има дупчица в асфалта. Пак зидара трябва да ги прави тия дупки, бе. Така, добре. Виж, колко хубаво, красиво. Красиво, наистина е красиво. Така, само че водата, ако не се събираше тук между 11 и 12 блок. Ето, тук направено. Перфектно. Браво, Цветков! Ти си героя. Ето тук шахти. Това са тия новите шахти. И това сигурно е шахта. Я да натиснем. Шахта. Сигурно. Чай да не пропаднем. Ето. Така. Тук сме до казиното. Вече бившата хлебарница. Така, магазин имаше преди това. И така. И тук да видим какво става. Тук е новия ремонт. Ето така. Даваме надолу са асфалтирали. Асфалтирали. И стигаме до тук. И какво става? Асфалтчето избегало, бе. Ето. Фърли са тук две шепи асфалт. И другото избегало. Какво станало? Цап-царап. Ма само за толкова ли, бе? Много малко. Много малко, бе. Много малко краднете. Аз мисля, че повече ще краднете. Него е. Нема. Оп, до тук. Ето. Това е шахта. Сигурно дръпа. И тази шахта. Това е прословутата шахта, където на Тихомир Найденов му казвам, че вътре тръбата е 1/3 пълна с асфалт. Ето, виждате, това са две коли те не се мърдат тук, защото са повредени. Това са от този ден, те беха стигнали, нивото беше стигнало до вратите. Виждате отдолу калта, гняста и плавата. Вътре със сигурност са мокри. Едва ли са изсъхнали за 1-2 дена. Така. Чакай да ме не бутне набора с тира. Тук видяхме тая шахта прословута. Тук са тия двата контейнера, където са живи по време на дъжд. Онзи ден бяха живи. Тия другите два контейнери, те са също са живи, защото се движат. Ето тук още една шахта. Вижте, това е височината. Това е най-високата част. Ето, виждате където според вас, според мен е отдолу трябва да бъдат шахтите, а не на средата или почти на нивото на високата част. Това са новите шахти, това е новия ремонт. Тук говорим за нов ремонт. При няколко месеца, как се казва. Ето тук е гняста. И ето идваме тук вече, тия двете шахти са на най-ниското. Тези две шахти са на най-ниското в целия Ботевград. Но тези две шахти дали ще поемат този поток от толкова вода от тези 4 улици, където тези 4 улици нямат функционални шахти или имат някакви единици, които не се поддържат. Ето тук пак шахта, която е безсмислена. Въобще е безсмислено, защото от тази шахта на надолу всичко си седи в блато. Ето, от тази шахта на надолу всичко си седи в блато. Там до дърветата или до, как се казва, камичето. Отиваме. Тук е още направено с нов асфалт. Така нататък, вече отиваме към махалата. Ето тук последната шахта и какво да видим? Асфалтът стигнал до тук. Асфалтът стигнал до тук и нататък, какво е станал? Цап-царап. Избегал, бе. Асфалтът е избегал. Казал, аз не искам. Тук аз не искам. А защо не искаш? Не знам. Ето, виждате, от тук, това са 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 крачки, асфалт нема. От тук почва асфалта нататък. Пак така. Асфалта почва до тук, до някаква шахта. Тя не знам каква е шахта, но е шахта. Брои се за шахта. Така, ето тук пак има. Има две шахти, айде тия две шахти ще ги броиме, които поемат и те. Но 4 шахти няма как да поемат това толкова много вода. Просто няма как. Не е реално. И така, това какво да ви кажа, хора, провокирам
Чичови, Тихомир Найденов, че имало на едната улица 10 шахти и на другата улица имало 30 шахти. Аз какво ви кажа? Аз не мога по математика сричам, не мога да броя. Извинявам се на госпожите, които са ме обучавали по математика. Вие си преценете. Той явно се занимава с такива с компютри и така нататък, с дигитални неща. Явно той е прав. Аз ви показвам. Показвам ви неща, които... Аз ви показвам факти. Аз ви показвам някаква реална истина. Което е срамно от общинарите да говорят такива работи, че всичко е окей и така нататък, и така нататък. Да се подписат документи за ремонти, които са читави. А този блок, втори блок се превръща в Титаник 2, както го казах в предишна моя публикация. Титаник 2 означава, че от тук до събарянето на блока винаги ще е под вода. Ще е под вода заради това нещо, което сега ще ви покажа. Тази архитектна мисъл на явно главният архитект, може би така да е казал. Ето тук един ден, вчера или оня ден, дойдоха да запълвате тия неща. И аз го питам, какво правиш? И той вика, запълвам. Викам, какво запълваше? И той вика, това тук. Ма що го запълваш? Той вика, защото така ми каза шеф. Ама кой шеф ти е казал? Шефа ми каза така. Аз викам, шефа мога ти каже да се хвърлиш от някой мост или горе от блок. Той така ми каза. А коя фирма сте? От Видин. Кой ти е шефа? Не иска да каже. Окей. Но те всичко го знаят в общината. Кой е? Що е? И така нататък. Сега ще ви покажа инженерната мисъл. Това е. Виждате наклона на пътеката. Виждате. Това е наклона на пътеката. И оттам цялата вода се стича и влиза през тези отвори или там какво са прозорци, така наречените прозорци, влиза в мазите. Тоест като стане тук един гьол, то почва да попива и всичко е пълно. Ето го. Виждате. Виждате, всичко е надолу. Вместо тук трябва да сложи една тръба, да се пусне отводяването и така нататък. Сега ще ви покажа, сега Тихомире ще ви покажа тия две шахти, които в целия север дърпат най-много, които са от време ОНО и никога не са затлачвани и така нататък. Поемат толкова вода, колкото ти